Здравейте, приятели! Днеска ще играем трета част на The Tower, хора. И нека да играем. И също така, приятели, аз съм Дарката и Бошко ме покани за първ път в неговия канал. И вече неговия канал е официално 25 абоната. Да. И ще играем The Tower трета част, нали така, Бошко? Да. И така. Маля, виждате ли колко бъгва? Ми бъгва, защото има стар модел таблет. Да, Таблет, бабка. цяла България. Цяла България. Ако направим 45 абоната, ще направя четвърта част на The Tower. Точно така. И ако направим 75 абоната също, ще направя пета част. Да. Общо взето много части ще има. Пета част ще има. Добре. Мале, хора, това ниво, май. Брат, аз съм много внимателен. Хоп, добре, хора, мина. Така, сега, молиме се на Господ да минаме това. Бързо. Как умря? Скочи на грешния Скочи на грешния По-скоро трънда. Трънде, да, трън. Ето не е то. То не е много трън, такива, не знам как да го кажа. Игли? Или, не. Както и да е. Айде сега, хора, трябва да го минаме това. Между другото беше много накосан. Майко. Ей, баш точно накрая ли трябваше да умреш? Чакай, този път вече ще го минем. Ами надявам се. Мале, докато не го мина това ниво, няма да спра. Няма да спра видео. Майко, хора, видяхте ли? Да. Мамо. Така. Този път се мина. Не мога да повярвам, боже, да, най-накрая го мина. Да. О, брат, внимавай тук. Тук е много бъркващо. Да. Ой, как го мина. Давай! Хора, минах го. Айде! Yes. Да. Ама да кажеш но здравей, бе. Не казах вече. Май, виждате. Сега ще видим този робот какво ще направи. Нищо няма да правим. Просто е така си. Аз качам върху него. Оп! Вече не. Дай бомбата. Дай бомбата. Бомбата! Мале! Ко ме оправи? Да ти бомбата, човек, си направо отиде на другия свят. Да. Айде първи чекпоинтите минат вече. Да. Мале, вижте колко бърва. Ими, така е бърва. Не бе! Нищо. Карай. Брат. Майко. Чакай. Този път вече. Браво. Мале, много бърво. Бата, ще да изчакаш. Може да направя. Абе, това ниво хора може да им го минем, не се знае. Ще го минем. Надявам се. Мале, следваш. Давай сега тук скача. Тук. Са толпачо. Давай! Браво! На кол съм бе. Приятели, ако ви е харесало това видео, оставите по един лайк и чао! И от мене, приятели, чао!